Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад. Това е сутрешния блок по РМТВ. Аз съм Калин Иванов. Часът е 8 и е време да се информираме заедно за актуалното от страната и региона в следващите 2 часа. Време е да си направим по едно топло кафе и да започваме предаването за днес. Какво ще видим? Опитва ли се и кой да промени българската история? Разговор в студиото с историците Майя Антова и Красимир Богданов след 9. И още правната комисия отне от спецслужбите от Възраждане. Какво следва и какво всъщност се случи на въпросното извънредно заседание на правната комисия, ще проследим малко преди 9. И след 9:30 ще проследим пак и заседанието на Народното събрание, както традиционно всеки път. Очакваме и вашите сигнали и коментари на нашия редакционен имейл newstv.rm@gmail.com, както и на телефон 0876 240 340. Следват новините, веднага след което продължаваме. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! Проектобюджета на община Видин за тази година е в размер на 90 милиона 650 хиляди лева. Най-голяма част от него, 48 милиона, е субсидията от централния бюджет за делегирани от държавата дейности. Над 10 милиона лева са предвидени за капиталови разходи. Част от инвестиционната програма на община Видин за 2024 година включва ремонт на Крайдунавския парк, довършване на реконструкцията на централната пешеходна зона и изграждане на 2 нови пътни входа към Видин заради строежа на магистралния път. Проектобюджета ще бъде подложен на обществено обсъждане в понеделник, 29 януари от 11 часа в залата на Общинския съвет. Освен на място, мнения, препоръки и предложения могат да се подават и чрез електронната поща на общината. Столичният общински съвет ще направи пореден опит за избор на председател днес на заседание от 10 часа. Точката е единствена в дневния ред на предстоящото заседание, анонсирано от сайта на Общинския съвет. На предишното заседание на съвета на 11 януари общинският съветник от ВМРО Карлос Контрера посочи, че са в ход разговори, които дават надежда, че заедно с кмета на София Васил Терзиев може да се намери консенсус за това кой да бъде председател на съвета. По думите на Контрера, 25 януари е подходяща дата, за да могат общинските съветници да имат 2 седмици, в които чрез разговори да намерят консенсус по темата. Направеното предложение за отмяна на заседанието беше гласувано с 56 за и 1 въздържал се. Омбудсманът Диана Ковачева беше избрана от Парламентарната асамблея на Съвета на Европа за български съдия в Европейския съд по правата на човека. Това обяви и ръководителят на пленарното заседание. От общо 214 подадени гласа, 201 действителни, Ковачева печели мнозинство с 115 гласа пред съперниците си Галя Вълкова, 73 гласа и Драгомир Йорданов, 13 гласа. Ковачева получава 9-годишен мандат, който трябва да започне до 3 месеца. Грипната епидемия е в сила от днес за областите Бургас, Варна, София област. Във Варна и Бургас противоепидемичните мерки се затягат до края на месеца, а в София до 1 февруари. И в тези райони грипната ваканция не е предвидена, защото данните сочат, че няма тревожен ръст на заболелите деца. Въвеждат се традиционните мерки. Засилва се филтърът в детските заведения. Преустановяват се женските и детски консултации. Спират се свижданията, с изключение на тежко болните пациенти. Маските стават задължителни в всички лечебни заведения. До 28 януари пък противоепидемичните мерки остават в сила в останалите 4 области с обявена грипна епидемия – Плевен, Пловдив, Смолен и Габрово.
Новите потвърдени случаи на коронавирус у нас за последното денонощие са 106, сочат данните на един информационен портал. Направени са 2534 теста, което означава, че делът на положителни резултати е 4,2%. Починали са двама пациенти с потвърдена инфекция. Към днешна дата в болница са 314 души с диагноза COVID-19, от които 43 са в интензивни отделения. Новопостъпилите в болница са 17 души. През последните 24 часа са поставени 30 дози ваксина срещу COVID-19. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! Днес ще преобладава слънчево време, но от запад ще има временни увеличения на облачността. Вятърът ще се ориентира от запад-северозапад, ще бъде умерен и силен. Максималните температури ще бъдат между 7 и 12 градуса, в София около 7. В планините облачността ще е променлива, а по Черноморието ще е предимно слънчево. Северозападна България се очертава да е много слънчево, с умерен до силен вятър. Само във Враца ще има променлива облачност и най-ниски дневни стойности около 5 градуса, докато в Монтана и Видин температурите ще надминат 10 градуса. Следващите дни ще бъде много ветровито. Такова ще бъде времето и в петъчния ден във Враца. Слънчево, с температури след обяд около 3 градуса, но силен вятър от северозапад. А сутринта в събота ще е облачно с вероятност за краткотраен и слаб снеговалеж. Още преди обяд обаче облачността ще започне да се разкъсва, но ще започне и усилване на вятъра, който след обяд ще бъде със силни пориви. Максималните стойности ще са около 4 градуса. Монтана предимно слънчево ще е в петъчния ден с температури до 7-8 градуса. Умерен, временно силен ще е вятър от северозапад, който се очаква вечерта да стихне. В събота обаче отново се очаква да се усили и около и след обяд ще е със силни пориви. Ще се задържи слънчево с температури до 8 градуса. А във Видин слънце и температури около 9 градуса. Такова ще бъде времето там в петък, като вятърът от северозапад ще е слаб да умерен. В събота до обяд ще има значителна облачност, която бързо ще се разкъса до слънчево. Максималните стойности ще достигат до 10 градуса и ще духа слаб да умерен вятър. Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад продължава. Днес е работен ден, но пък за нашия екип е празничен, защото пък днес рожден ден има нашият оператор Цвети Христова. Желаем ти всичко най-добро от името на целия екип. Много здраве, щастие, професионални и най-вече лични успехи. Честит рожден ден от името на нашият екип. Сега, продължаваме напред с политика. Парламентът прие оставката на Десислава Атанасова като депутат, след като бе избрана заедно с Борислав Белазелков за членове на Конституционния съд. Точката бе заложена като първа в вчерашния ред на депутатите. Освен от депутатския пост, Атанасова се раздели с мястото си на председател на парламентарната група на ГЕРБ. На нейно място застава лидерът на партията Бойко Борисов. Междувременно опозицията от БСП, Възраждане и Има такъв народ обявиха, че внасят колективна жалба до Конституционния съд заради избора на Атанасова и Белазелков. Основният мотив е 9-годишният мандат, който им гласуваха депутатите. Със същите мотиви онзи ден държавния глава сезира съдебната институция. Очаква се новите конституционни съди Десислава Атанасова и Борислав Белазелков да положат клетва утре. Конституционният съд трябва да се произнесе по тези жалби, но пък няма срок, в който той трябва да го направи. Вчера имаше дебат отново, освен около този казус с Десислава Атанасова и Борислав Белазелков, се заформи и казус за отстраняването на Възраждане от Комисията за контрол на спецслужбите. Нека да чуем.
Малко фактология, защо стигаме до това безумие от страна на управляващите. Преди Коледа и преди Нова година, в знак последна стъпка за протест от страна на опозицията, блокирахме работа на Народното събрание. В резултат на което лицето Певски, лицето Цонев решиха, че ще отидат и ще почнат на балкона да правят бой с депутати от Възраждане. Станаха стълкновения. Това предизвика остра реакция от страна на ДПС. Един месец по-късно, по-точно миналата седмица, тежка седмица, в която Възраждане влезнахме в тежки словесни разговори с лицето Певски. Той тук ръкомаха, заплашва, плю, обижда опозицията и нас, и Итана обижда, позволи си арогантно да псува на майка, в резултат на което малко по-късно лицето Цонев стана и от трибуната, от това място, заплаши директно Възраждане. Ще видите какво ще ви се случи другата седмица. И ще си говориме другата седмица. И виждаме какво се случва другата седмица. Още в петък лицето Певски пред всички медии става и обявява как ще накаже и трябва да бъде наказано Възраждане, как това е овладяване на службите и цялата тази негова словесна тирада, да не кажа диария. След което съвсем угоднически става назначения клетник за министър-председател и той дава пресконференция, която с половиността казва ми, само където, между другото, само където не каза началника, каза да го направиме, след което става другия клетник Кирил Петков и той с половиността, да, трябва да направим каквото каза, да каже началника от Певски. Чест прави, че на лицето Борисов той поне се въздържа, имаше някакво достоинство, той поне мъжки постъпва, не може да му се отрече, но другите страдат от липса на мъжко поведение. Те са, каквото каже началника Певски. И стигаме до тази ситуация в момента, която в началото на заседанието съвсем сълзливо един от депутатите на ГЕРБ говори как няма да позволят политическа лустрация. Между другото, това същото се разиграваше и 48-то народно събрание. Тяхната група, много хора говориха, че са подложени на политическа лустрация, че управляващите в лицето на четворната коалиция в 47-то народно събрание уволнявала, махала, премахвала и наказвала хора, които са просто членове на ГЕРБ. Няколко часа по-късно същите тези депутати на ГЕРБ забравят какво правят и по-скоро угоднически пропускат, че реализират политическа лустрация. И сега, каква е разликата между вас, самообявили се за евроатлантици, демократи и това, което случва 45-та година? Каква е разликата между вас, Сталин, Вишински, които раздават присъда и директно изпълняват? Няма разлика. Вие сте още по-нагли. Облечени сте в розово, проповядвате неомарксизъм, неокомунизъм и всичко нео. Моралното разложение ходи с вас, облечено в евроатлантически ценности. Същите долнопробни кръци. Същите тези, които обвиняваха ГЕРБ, че са кръци, мошенници. Същите, които протестираха срещу лицето в списъка Магницки, се оказаха същите гешефтари. Същите, които правеха имотни сделки, сега са на топа на имотните сделки. Разликата е в размерите. Те, които са начело тук на първия лист, първия ред правят имотни сделки, печелят по няколко милиона, а един клетник там, жалък клоун, става и прави имотна сделка, купувайки декар за 100 лева. Е, толкова е неговата далаверка. Но той затова е пратен, да е клоун. Реално погледнато, имаме мнозинство, което по нищо не се различава с тези, които 45-та година раздават правосъдие. Какво очаквате да се случи, когато се обърне колелото на историята? Знаете ли какво може да се случи тогава? Комисии, членове на комисии, евентуално по един, те, които управляват тогава, по един член. Е, тук ще седи един от депутат от управляващите, ще стане някой от вас, ще каже две думи, председател на Народното събрание ще даде думата на този, който е до стенографите, прекратяване на дебатите и довиждане. Това искате вие. Вие искате комунизъм. Вие искате тоталитаризъм. Това искате. Вие сте самообявили се за демократи. Нямате нищо общо. Напротив. Вие не сте даже и такива, за които членувате и се обявявате, че сте икономисти за свобода на бизнеса. Вие наложихте поредица икономически рестрикции за свободата на бизнеса. По всякакъв повод. Всичко, което ви се иска,
и което и се спуска от европейски бюрократи, от презокеански началници, от посолство, вие го изпълнявате. Нямате никакви скрупули. Всичко в името на това. Свобода на словото. Няма свобода на словото. Няма такова нещо. Медии, бухалки. Сега малко се обърна позицията, защото една от медиите почна леко да ви бие. Тогава обявихте ми, те са руски агенти. Бърт, руски агенти. Що? Щото изкарахме Лорер и Асен Василев, че са гешефтари. Бърт, директно. След което излезнаха и другите медии. А българоязичните американски медии, те станаха руски рупори. За да може един клетник с имот за 100 лева купил си да обяснява как той бил направил проучване на пазара. Клетници сте. Е, това сте вие. Госпожо председател, за забележка беше Цончо Ганев по две причини. Първата е обидата. Ако ще се разменяме обиди, може да кажем кой прилича на Херфлик от Ало Ало, може да кажем и други неща, само че обиди няма да се разменяме. Има и още една причина обаче, госпожо председател, поради която трябваше да направите забележка. Говорене не по темата на дебата. Темата на дебата е има ли проруската партия Възраждане някаква зависимост от Русия? Поставя ли това в риск националната сигурност, ако се оглави тая комисия? А не тук, защото аз разбирам, че колегата Ганев като имотен експерт излиза, защото той като чете медии трябва да прочете какво пишат за имотната сделка на сина му. За изгодната сделка с апартамента. И той сега като говори за имоти, явно има някакъв фетиш, чувства се силен в темата, чувства се експерт, излиза и говори, обаче не губи времето, защото темата не е за ефтиния имот на сина му, не е за имотната сделка на Цончо Ганев или на неговия син. Мисля, че Силвестър се казва. Темата е съвсем друга. Темата в момента е представлява ли проруската партия Възраждане риск за националната сигурност, ако глави тая комисия. Благодаря. Няколко месеца в старата сграда на Народното събрание лицето Божанков тогава си позволи в присъствието на финансовия министър Асен Василев да го призове всички контролни органи под шапката на Министерство на финансите да започнат спешна проверка на Цончо Ганев, защото еди си какво си, какво бил направил. Пореден етап от политическото му желание да смачка опозицията. Нали? Господин Ганев, личното обяснение. Госпожо председател, когато говорят за мен и за сина ми, мисля, че може да го обоснува. Така, същото това лице още от тогава е фиксирано върху мен, върху семейството ми и върху това какво се случва в моето семейство. И същото това лице обаче не коментира, че има видеозаписи в Гей Оргии, в които той участва. Да коментира господин това, Ганев. А не мен и моето семейство. Това им може да станете да коментирате. Не. Това може да коментирате. Иначе на мен ми е ясно, че ваш министър може... Господин Ганев. Ами такава е родната действителност в нашия парламент. Те си се карат, обиждат, ние си ги гледаме, аплодираме и така. Толкова по тази тема. Сега се връщаме в Северозапада. Община Видин е готова с бюджет 2024 и ще бъдем подложен на обществено обсъждане. Ние както с бюджета на Враца направихме, сега ще направим едно кратко резюме на това, което предвижда общинския бюджет за 2024 година във Видин. Чакаме все още този на Монтана, за да го анализираме. И така, нека да започне слайда. Проектът е за тази година е в размер на 90 650 000 лева. Най-голяма част от него, 48 000 лева, е субсидията от централния бюджет за делегирана държавна дейност. Както виждате, тук са приоритетите, които са заложени като такива за тази година. 10 643 000 лева са предвидени за капиталови разходи. Част от инвестиционната програма на община Видин за тази година включват и ремонт на край Дунавския парк, довършване на реконструкцията на централната пешеходна зона и изграждане на два нови пътни входа на Видин. Това се дължи на факта, че там, знаете, се изгражда магистрален път до Дунав мост, тъй че Видин тази година ще има нови два входа за вход и изход в града.
Сградите на стадион Георги Бенковски и гребната база ще бъдат санирани. Впечатление прави на планираното закупуване на две светофарни уредби за 100 000 лева. На същата цена общината ще придобие и високо проходим джип. Това не знам защо, за какво им е нужно. Може би кмета да не закъсва в преспите, но ще го питаме лично в някои от следващите предавания. Както и електродно табло за стадиона Георги Бенковски на стойност 43 000 лева. Общинското предприятие за чистота и озеленяване ще се здобие с нова техника за 460 000 лева. За 60 000 лева ще бъдат закупени информационни табели и афишни колони. В културния календар на общината най-много средства са предвидени за международния фестивал Синия Дунав. Цели 99 000 лева. 59 000 лева са заделени за фестивал на светлините. Бая пищен ще е, като гледам. Календар на спортните събития впечатление прави предвидената сума от 30 000 лева за събитие, наречено Формула 1 по вода. Ще питаме и това какво значи. За субсидиране на спортните клубове в Видин са отделени 460 000 лева. До миналата година сумата, която беше отделена за спорт там е 300 000 лева, 160 000 лева са повече тази година. Проектобюджета ще бъде подложен на обществено обсъждане на 29 януари от 11 часа в заседателната зала на местния парламент. Могат гражданите, които ни гледат в момента от Видин, освен на място, мнения и препоръки и предложения могат да се подават и чрез електронната поща на община Видин. Виждате слайда, който се подготвили от местната администрация, с разяснение какво ще се случва. Друго впечатление, което ми направи, докато разлиствах десетките страници в местния бюджет, е, че както и виждате в момента, 126 000 лева са предвидени за изготвяне на проект за гребната база. 300 000 лева пък са предвидени за ремонт на замъка Баба Вида, което е, знаете, че миналата година стана ясно, че част от фасадата се руши и даже част от културната ценност беше затворена заради опасност. 7 милиона лева пък, както виждате, вход на Видин от към Новоселци, ремонт на улица Цар Иван Асен II от околовръстен път до булевард Панония. Това са двата входа. По 7 милиона ще бъдат отделени за направата на тези входове. Основен ремонт на общинския път Видин-София с Рацимирово Въртоп. 2 милиона лева пък там ще отидат. Така, това пък са проектите, по които общината ще работи. Модернизация на образователната среда и 4 детски градини на територията на град Видин. Освен това е предвиден и ремонт, както виждате, на гребната база. Показвали сме ви през годините, че тя буквално се руши и наистина е в окаяно състояние. А там тренират около 80 деца, които практикуват кану-каяк. И това сме ви го разказвали през годините. Виждате и проектирането на обект средновековна крепост Баба Вида. 300 000 лева отиват там за тази дейност. Толкова. Това е. В общи линии това е бюджетът на общината за 2024-та. На 29-ти от 11 часа ще бъде обсъждането. Сега пък от Видин отиваме във Враца, където МВР се отчете за свършеното през 2023-та. Тя отчете добри резултати за миналата година. Регистрираме спад в престъпленията, както и по отношение на пътния травматизъм. Според главния секретар на МВР, обаче Живко Коцев, трябва да се работи повече около пресичането на наркоразпространението. Да видим материалът.
Дирекцията взаимодейства добре с прокуратурата и местните власти. Това показва и липсата на неразкриваемост на тежките престъпления през миналата година, категоричен е главният секретар Живко Коцев. Няма неразкрити убийства, опити за убийства. Имат изключително добри показатели по противодействието на грабежите. Но сериозен проблем остава проблемите с домашното насилие, с агресията в семейството и въобще в престъпленията, които са в условията на домашно насилие. Но освен повече работа за противодействие на домашното насилие, тази година силите на органите на реда във Враца ще са насочени към противодействието на наркоразпространението. И въпреки, че от МВР почти ежедневно съобщават за заловени дилъри, най-големият удар на местната полиция си остава разбития наркоканал, при който бе арестуван емблематичният за врачанския подземен свят Йордан Томов, известен като Данчо Пръча. И при всички положения дирекция Враца ще има добри резултати в това нещо. Добре, да очакваме ли, че нищата, която беше освободена след разбитата банда на Йордан Тонов, някой прави опит да я вземе. Тогава очаквайте и предполагам, че в близките дни ще имате някакъв резултат. Ама за толкова крупно. Да ви кажа за толкова крупно. Ние работиме с оперативни средства. Как да ви дам информация, всичко точно, кой, какво и как. Тоест имате нещо пред. От полицията се работи. Бяла слатина и Враца са най-проблемните. Ние гледаме на цялата дирекция общо, а не определено на Бяла слатина или на Враца. А как е отчетено, че са по-лоши резултатите? Прямо нямаме по-лоши резултати. Броя на досъдебни или броя на задържания материал в това са определени, но за момента това е което мога да ви кажа. На годишния отчет, представен от директора на областната дирекция старши комисар Красимир Йончев, присъстваха председателят на окръжния съд Надя Пеловска, областния управител Надя Донкинска и представители на прокуратурата и местните власти. Продължаваме напред. От Враца отиваме в София, по-скоро за посещението на премиера Николай Денков в Дания. Развитието на европейската отбранителна система и зелената енергетика бяха в фокуса на срещата на министър-председателя с премиера на Дания Мете Фредериксен. Двамата обсъдиха помощта за Украина, както и повишаването на капацитета за технологии, които да дават повече сигурност при настоящите геополитически развития в света и да ускоряват производството на муниции и други нужни за отбранителната промишленост компоненти. Българският премиер получи уверение, че Дания ще продължи да настоява за пълно приемане на страната ни в Шенген и Копенхаген ще бъде съюзник на София. А се посочва още в информацията от там в преговорите за отпадане на сухопътните граници. Двамата министри обсъдиха и амбицията на България да стане част от еврозоната от 1 януари до година. В хода на срещата беше заявен интересът на България да получи задълбочено опита на Дания в използването на високи технологии и иновации в енергетиката. Ще се търсят подходящи начини, постиженията и експертизата на Копенхаген да бъдат използвани и у нас. Имахме много прагматична среща, обсъдихме няколко области. Първата е енергетика. Дания има специфична експертиза в по две теми, които са много важни за България. Едната е свързана с възможностите за използване на вятърни централи за производство на ток, които в сегашните системи много добре допълват фотоволтаичните централи. И те имат разработени технологии, разработени паркове, които работят изключително ефективно. И Дания, вероятно на първо място в Европа по отношение на използване на вятърна енергия за производство на ток. Така че говорихме как може част от тази експертиза да бъде използвана при развитие на тези технологии и в България. Втората част е свързана с производството на водород отново от възобновяеми източници и развитието на водородна икономика. Дания е една от страните, от първите страни в Европа, която е развила така наречената водородна икономика в една от водородните долини. България има такива планове, региона около Стара Загора
също е подготвен да развива такива технологии, така че говорихме как може тяхната експертиза, която е реализирана на практика, да бъде използвана, за да ни помогне по-бързо и по-ефективно да развием тези технологии в България. Отделно говорихме и за Украйна, помощта за Украйна, развитието на европейската отбранителна система, развитието на капацитета за така технологии, от които имаме нужда, за да се чувстваме в безопасност при тези геополитически развития в света, но също така и за ускоряване на производството на муниции и на други необходими за отбранителната промишленост компоненти. Толкова по тази тема. Сега следва трафик информацията за тези от вас, които им предстои пътуване и трябва да минават по централните, както и местните пътища в Северозапада и страната. Започваме с едно ограничение и по-скоро реорганизация, която предстои в събота, знаете, на 26, 27 и 28 ще започне поредното издание на така известния почти в цяла Европа фестивал Сурва в Перник. В събота 27 януари и неделя от 9 до 14 се променя движението по пътен възел Дъсколово на автомагистрала Струма в района на Перник за провеждането на 30-я международен фестивал на маскарадните игри Сурва. В двата дни пътуващите по автомагистрала Струма от София към Перник ще преминават през дясната външна лента на кръговото кръстовище на пътен възел Дъскалово към дясната лента и на път 1-6 Перник Кюстендил. Трафикът от София по път 1 Владая Драгичево в посока Перник ще се движи през средната лента на кръговото кръстовище на пътен възел Дъскалово към лявата лента от път 1-6 Перник Кюстендил. Агенция Пътна инфраструктура апелира шофьорите да карат внимателно с съобразена скорост, без да предприемат рискови маневри и изпреварвания, с които да застрашат безопасността на всички останали пътуващи, да тръгват на път с автомобили, подготвени за зимни условия и да следват временната организация за движение, да не се използват аварийните ленти по автомагистралите за по-бързо придвижване. По този начин се възпрепятства преминаването на превозните средства със специален режим на движение в случай на инцидент. Имайте го в предвид, ако пътувате за фестивала Сурва, да имате предвид това ограничение, което ви го казвам. Утре отново ще ви го кажа, за да, както се казва, повторението е майка на знанието. Сега преминаваме към автомагистрала Струма. Движението по път от километър 23 до километър 24 в посока Кулата се осъществява с повишено внимание, ограничение на скоростта до 50 км в час. Заради невъзможността за полагане на износващ пласт на асфалтовото покритие, участъкът е сигнализиран с знаци. Област Враца и София, движението по пътя Мездра-Лютида от 160 до 172 км се ограничава за всички моторно-превозни средства заради строително-монтажни работи и модернизация на пътя. Движението по път 2.14 от Видин към Кула от километър 0 до километър 12 се извършва с повишено внимание поради частичен ремонт на асфалтовата настилка. Движението по път Оряхово-Лесковец в област Враца до област Племен от 118 до 119 км е ограничено за моторни превозни средства над 3 тона и половина поради свлачищни процеси и намален габарит на пътното тяло. Обходният маршрут е през Оряхово-Селановци остров, границата с Племен. И още движението по пътя с Монтана-София през прохода Петрохан е ограничено за моторни превозни средства над 12 тона, както и теглянето на ремаркета и полуремаркета над 10 тона. Движението по път Лом-Расово от 143 до 146 точно така километър е ограничено за моторни превозни средства над 10 тона в двете посоки поради извършване на строително-монтажни работи. Обходните маршрути са няколко. Първо в посока Лом-Монтана през път 2.11, Лом-Горни Цибър, Вълче Дръм, Долно Церовен и обратно. В посока Монтана-Лом през Руженци, Дреновец, Талийска махала, Лом и обратно. В посока Видин-Козлодуй по път 2.11, Лом-Ковачица, Долни Цибър, Козлодуй и обратно.
в посока Плевен, Лом, Видин по път 1-133 и по път 3-818 Вълчи Дръм, Долници, Бърковачица, Лом и обратно. Срокът е до края на този месец, имайте го в предвид. И още движението по пътя, знаете го, това се удължава Добри Дол, Монтана, в двете посоки е ограничено за тежкотоварни камиони, заради съгласувана временна безопасност, ограничението не важи за автобуси. Обходният маршрут е през Видин, Монтана, в двете посоки, до 30 юни е удължено това ограничение. Знаете, то се случи поради редица протести в област Монтана и в област Видин заради тежкотоварния трафик, който буквално потроши имотите на хората заради на интензивния трафик от и за Дунав мост 2. Последното, ако не се лъжа, беше в Смирненски последното напрежение, както и в област Видин, в Бела, където на една и съща възрастна жена беше няколко тира влизаха в двора на жената, която сигнализира и до нас тогава. За щастие без инциденти, но пък стреса, предполагам, че е огромен да ти влезе в двора цял тежкотоварен камион. Толкова, отклоних се от темата, толкова по трафик информацията, повече може да видите и на api.bg. А това, което ви показахме, докато ви обяснявах къде какво се случва, е приложението Lima на Агенция Пътна инфраструктура. Там може да следите какво се случва в реално време по пътищата в страната. Сега е време да разберем какво време ни очаква през следващите 3 дни, както и да видим къде и от какво да, какво и откъде да си купим в рекламния блок по RMTV. Останете с нас. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Днес ще преобладава слънчево време, но от запад ще има временни увеличения на облачността. Вятърът ще се ориентира от запад-северозапад, ще бъде умерен и силен. Максималните температури ще бъдат между 7 и 12 градуса, в София около 7. В планините облачността ще е променлива, а по Черноморието ще е предимно слънчево. Северозападна България се очертава да е много слънчево, с умерен до силен вятър. Само във Враца ще има променлива облачност и най-ниски дневни стойности около 5 градуса, докато в Монтана и Видин температурите ще надминат 10 градуса. Следващите дни ще бъде много ветровито. Такова ще бъде времето и в петъчния ден във Враца. Слънчево с температури след обяд около 3 градуса, но силен вятър от северозапад. А сутринта в събота ще е облачно с вероятност за краткотраен и слаб снеговалеж. Още преди обяд обаче облачността ще започне да се разкъсва, но ще започне и усилване на вятъра, който след обяд ще бъде със силни пориви. Максималните стойности ще са около 4 градуса. В Монтана предимно слънчево ще е в петъчния ден с температури до 7-8 градуса. Умерен, временно силен ще е вятър от северозапад, който се очаква вечерта да стихне. В събота обаче отново се очаква да се усили и около и след обяд ще е със силни пориви. Ще се задържи слънчево с температури до 8 градуса. А във Видин слънце и температури около 9 градуса. Такова ще бъде времето там в петък, като вятърът от северозапад ще е слаб до умерен. В събота до обяд ще има значителна облачност, която бързо ще се разкъса до слънчево. Максималните стойности ще достигат до 10 градуса и ще духа слаб до умерен вятър. Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад продължава след рекламите. Точно малко след новините в 9 ще говорим с историците Майя Антова и Красимир Богданов по темата
Подменя ли се българската история и кой е отговорен за това? Ще направим един така разговор, мисля, че ще е доста интересен за нашите зрители. Но преди това, на извънредно заседание на Комисията по правни въпроси, депутатите приеха предложението за промяна на правилника на парламента, с която председателството на Комисията за контрол на спецслужбите вече няма да е ротационно. Предложението беше прието с 11 гласа за и 6 против, въздържали се нямаше. Припомняме, че миналата седмица на принципа на ротацията председател на комисията стана Николай Дренчев от Възраждане. От управляващото мнозинство обаче заявиха, че това е грешка, тъй като партията не изповядвала проевропейските ценности. Да видим дебата. И аз се чувствам засегнат от тези мотиви. И няма да мога да изтърпя някой да мотивира предложение за промяна в правилника за организация и дейността на Народното събрание с едни откровени лъжи. И по тази причина, тъй като аз виждам откровени лъжи тук и в тези мотиви, аз мисля, че те трябва да се преработят. Защото някой си въобразява, че в парламента трябва да дава пример с използването на лъжи вместо обективни мотиви, които могат да се изложат. Първият председател беше колега от ГЕРБ, Митов. Вторият председател беше един от вносителите, колегата Атанасов от ДБ. След подаване на оставките от него, аз поех ръководството на комисията. И тъй като друг не е ръководил реално комисията като председател, излиза, че ние тримата до сега били председатели на тази комисия, не провеждаме редовно заседанието. Приготвил съм една справка, току-що бях в кабинета на председателя. Една справка съм приготвил. Няма случай, в който да не е проведено заседание. Решение за изменение и допълнение на правилника за организацията и дейността на Народното събрание. Предлагам ви този параграф да гласуваме последен. Да преминем към следващите, тъй като към този параграф следва да подходим. Ако приемем и двете предложения за правилника, и на колегите от ИТН, и на колегите и нашите, които са входирани, следва да е изменение и допълнение, ако ли не, редакцията е друга. Затова ви предлагам да остане този параграф последен да гласуваме. Забележете, такава промяна в правилника не се извършва чрез свикване на временна комисия за промяна на правилника, която поне според нашата парламентарна група би трябвало да бъде свикана, защото ако не друго, то тя е на паритетен принцип с по двама представители от всяка парламентарна група. И тук държа да отбележа, че като говорим за двата варианта, които се основават на член 86 алинея 1 от Конституцията и член 80 алинея 1 от допълнителните разпоредби на правилника, че една от работещите комисии в Народното събрание, именно временната комисия за изготвяне и приемане на правилника, тя е показала, че в своя паритетен принцип, а не пропорционален принцип, именно, че може да има такъв резултат от нея, който съответно, регулирайки дейността на цял един парламент за неговия мандат, независимо колко дълъг е той, може да бъде ефективно. Именно за това ние считаме, че по отношение на двата предложени варианта, че те са порочни, тъй като е нарушена процедурата въобще за направата на промени в сега действащия, постоянно действащия правилник за организация и дейността на Народното събрание. Следва да посочим, освен липсата на мотиви в решението и нарушението на сроковете за приемане на въпросното и разглежда днес решение на Народното събрание, 14-дневния срок. На всички е ясно, че днес правната комисия ще вземе решение и утре то ще бъде внесено в зала, както е съобщено на председателски съвет, на който не съм присъствал. Именно избягването на уредените в правилника срокове от 14 дни за приемане на проект на решение, каквото е настоящото, именно целят да скрият истинските мотиви на вносителите за вземането на
това решение, които мотиви, както отбеляза и господин Рашков, нямат нищо общо с действителността. Те целят една политическа лустрация, антивъзраждане лустрация, при която офицер от резерва на българската армия да бъде отстранен чрез силовата воля на сглобката ГЕРБ, ППДБ и ДПС от председателското място на комисия, която до момента, работейки на този принцип от 46-то Народно събрание до сега, на паритетен принцип, чрез ротационна смяна на председателя на всяка парламентарна сесия, е показал, което беше и цитирано в случая господин Рашков с примери, че упражнява своята дейност. Искам да взема отношение по предложението, което е във връзка и с параграф 4, между другото, защото те са смислово и функционално вързани в проекта. Факт е, колеги, че някои комисии работят в момента с непълен състав и особено беше, как да кажа, на мен ми правеше впечатление в Конституционната комисия, че тя работеше в състав от 9 члена, макар че трябва да е 12, защото има такъв народ, не бяха излъчили своя представител, БСП беше излъчила само един поради липса на хора. И аз още тогава си задавах въпроса дали не е някаква форма на справедливост. Все пак хора, народни представители от, или малките парламентарни групи, които нямат достатъчно брой народни представители, да не получат възможност по предлагания от има такъв народ вариант да излъчват свой представител в тази комисия. И така справедливо и логично е той да не получава възнаграждение. От друга страна обаче беше изтъкнато и съображението, че сега в крайна сметка всяка парламентарна група може сама да прецени кои са приоритетите. И ако дадена парламентарна група наистина няма достатъчен брой народни представители, може да прецени коя комисия е по-важна. Ако смята, че Конституционната комисия не е важна, а е по-важна примерно земеделската или енергийната, това е нейно суверенно решение. И тя няма право да се сърди за това, че няма място в тази комисия. Няма хора, които да заемат полагащата им се позиция в тази комисия. На следващото място, това пък е и волята на народа, коя парламентарна група, колко народни представители има. Искам да кажа, че имам едно вътрешно колебание къде е справедливостта и се замислих, че има и едно трето решение и то е, че всъщност, ако комисиите са 22, то тогава всяка парламентарна група, защото минималният състав е 11, би имала възможност да има двама члена в всяка комисия. Така че има и такова решение, което между другото е икономически целесообразно. Пак казвам и завършвам с това. Вътрешното ми чувство за справедливост се колебае между тези решения, предлаганото от има такъв народ, или намаляване на броя на комисиите и оптимизирането им до 22. Въпрос в крайна сметка на политическа култура е кой от двата подхода да се избере, за да може опозицията в случая да има равноправно представителство във всички комисии. Ще се въздържа, защото все още няма за себе си решение по този въпрос. И разговор в кулуарите сме го водили неведнъж. Не намирам каквато и да е житейска или правна логика в твърдението, че групите трябва да приоритизират кое е по-важно. За вас като председател на Конституционната комисия, очевидно тя е с най-висока степен на важност, но повярвайте ми, ако вземаме вашия пример за българските земеделци, те много добре виждат, че примерно работата, която свърши тази конкретна Конституционна комисия с тези фалшименто промени в Конституцията, които бяха направени, нямат кой знае какво значение за земеделците. Земеделците са хора, които биха се интересували повече от това какво ще свърши за тях земеделската комисия. Така че да вие специално, юрист, когото уважавам, да предпоставяте как трябва да се държи една парламентарна група, приоритизирайки кои обществени отношения са по-важни и кои не са толкова важни, ми се струва, извинете ме, но наивно. Не го приемам и смятам, че парламентаризма почива на съвсем различни принципи. Ако трябваше да има комисия и да бъде зачетена волята и присъствието и представеността на опозиционна група, то тогава може съвсем спокойно правна комисия да си свърши тази работа и да си гледа и Конституцията. Обаче, претенцията, особено вашата претенция на управляващи, беше, че тя ще бъде на паритетен принцип.
правейки комисия на паритетен в принцип, в която едната опозиционна група почти не може да се представи. Имате един единствен свободен член, който може да участва. А другата не успяхме нито един да излъчиме, защото нямаме достатъчно народни представители. Какво постигнахме? Какъв паритет се постигна? Вие самия го казахте, че 9 човека сте си се събирали и той резултата, между другото, е даже като за 3, а не като за 9. Те поименно се знаят тримата. Третото, последно, което бих искал да кажа в тази връзка. Когато се формират комисии в Народното събрание, общо взето се използват някакви такива много важни въпроси, които в момента адхок са се случили и те се ползват като мотивация, както беше случая с конституционните промени. Трябваше да се направи сглобка и на тази сглобка трябваше да и се измислят много важни въпроси, с които тя да се занимава и като най-важни такива бяха измислени конституционните. Той си беше един обикновен параван. Това е моята оценка. Това Народно събрание обаче продължи онази тенденция, която имаше и в предишни, да се роят комисии. Постоянни, временни, какви ли не. По-скоро, ако искате да бъдете парламентаристи и да сте издържани в отношението си да има представителство по комисиите, трябваше комисиите да се държат в някакъв разумен порядък. Господин Чолаков, той има повече кабинети на председатели на комисии, повече служебни автомобили и шофьори, дето ги разкарват, повече секретарки и повече персонал на председатели на комисии, отколкото са останали за редова работа на обикновения редовия народен представител. Всъщност всички колеги, които преди мен се изказаха по духа на това предложение, в голяма степен покриват съществото на изказването ми. Благодаря на господин Рашков, че запълни тази празнота, като на практика с изказването си аз го възприех като доклад за дейността на тази комисия, тъй като той подробно разясни точно обратното, т.е. опроверга основателността на мотивите, които са ни предложени, които вие, без да сте вносител, изчетохте, макар че присъства вносител, и които всички уважаеми народни представители, колеги от комисията, както и присъстващите тук журналисти, са абсолютно убедени, че това не са истинските мотиви. Истинските мотиви, уважаеми колеги и уважаеми журналисти, бяха съобщени пред вас, още пред всички медии, публично от един от вносителите на това предложение в петъчния ден. Всички вие сте ги чули, тъй като те от обедната емисия на новинарските блокове до вечерната бяха заели централно място. И те по никой начин не съвпадат с тези думи, както каза и господин Рашков, които просто са подредени в изречения и които трябва да ни убедят, че предложеното ни изменение в правилника за организация и дейността на Народното събрание се налагат, защото тази комисия, видите ли, не работи. Тези изменения, това конкретно изменение, заедно с още едно, са двете урболешки предложения за изменение на правилника в 49-то Народно събрание. С голямо огорчение, но същевременно и с голямо притеснение, уважаеми колеги, не само за правото в парламента, за правото въобще в държавата, защото това, което се случва, утре може да забраните на представители на опозицията и по-специално на народни представители от Възраждане още да влизат в пленарна зала. Утре могат да забранят конкретно за вас нещо. И когато те имат мнозинството, вие нищо не можете да направите. Това ли е правото? Това ли е правовата държава, уважаеми колеги? Защото знам, че точно след 3 минути вие ще вдигнете ръце и ще го приемете. Предходното урболешко, и не случайно използвам, съзнавам смисъла на тази дума, която използвам, изменение на правилника също беше внесено и замаскирано с едни
също такива много целесъобразни мотиви и то пак касаеше да даде възможност на мнозинството да иска и респективно председателя на Народното събрание, който слава Богу по-настоящем е един интелигентен човек и не злоупотребява с дадените му правомощия, да наказва непрекъснато за всяко изказване представители на опозиционната партия Възраждане. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Проектобюджета на община Видин за тази година е в размер на 90 650 000 лева. Най-голяма част от него, 48 милиона, е субсидията от централния бюджет за делегирани от държавата дейности. Над 10 милиона лева са предвидени за капиталови разходи. Част от инвестиционната програма на община Видин за 2024 година включва ремонт на Крайдунавския парк, довършване на реконструкцията на централната пешеходна зона, изграждане на два нови пътни входа към Видин заради строежа на магистралния път. Проектобюджета ще бъде подложен на обществено обсъждане в понеделник 29 януари от 11 часа в залата на Общинския съвет. Освен на място, мнения, препоръки и предложения могат да се подават и чрез електронната поща на общината. Столичният общински съвет ще направи пореден опит за избор на председател днес на заседание от 10 часа. Точката е единствена в дневния ред на предстоящото заседание, анонсирано от сайта на Общинския съвет. На предишното заседание на съвета на 11 януари общинският съветник от ВМРО Карлос Контрера посочи, че са в ход разговори, които дават надежда, че заедно с кмета на София Васил Терзиев може да се намери консенсус за това кой да бъде председател на съвета. По думите на Контрера, 25 януари е подходяща дата, за да могат общинските съветници да имат две седмици, в които чрез разговори да намерят консенсус по темата. Направеното предложение за отмяна на заседанието беше гласувано с 56 за и един въздържал се. Омбудсманът Диана Ковачева беше избрана от Парламентарната асамблея на Съвета на Европа за български съдия в Европейския съд по правата на човека. Това обяви и ръководителят на пленарното заседание. От общо 214 подадени гласа, 201 действителни, Ковачева печели мнозинство с 115 гласа пред съперниците си Галя Вълкова, 73 гласа и Драгомир Йорданов, 13 гласа. Ковачева получава 9 годишен мандат, който трябва да започне до 3 месеца. Грипната епидемия е в сила от днес за областите Бургас, Варна, София област. Във Варна и Бургас противоепидемичните мерки се затягат до края на месеца, а в София до 1 февруари. И в тези райони грипната ваканция не е предвидена, защото данните сочат, че няма тревожен ръст на заболелите деца. Въвеждат се традиционните мерки. Засилва се филтърът в детските заведения. Преустановяват се женските и детски консултации. Спират се свижданията, с изключение на тежко болните пациенти. Маските стават задължителни в всички лечебни заведения. До 28 януари пък противоепидемичните мерки остават в сила в останалите 4 области с обявена грипна епидемия – Плевен, Пловдив, Смолен и Габрово. Новите потвърдени случаи на коронавирус у нас за последното денонощие е с 106, сочат данните на един информационен портал. Направени са 2534 теста, което означава, че делът на положителни резултати е 4,2%. Починали са двама пациенти с потвърдена инфекция. Към днешна дата в болница са 314 души с диагноза COVID-19, от които 43 са в интензивни отделения. Новопостъпилите в болница са 17 души. През последните 24 часа са поставени 30 дози ваксина срещу COVID-19. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Музиката
Днес ще преобладава слънчево време, но от запад ще има временни увеличения на облачността. Вятърът ще се ориентира от запад-северозапад, ще бъде умерен и силен. Максималните температури ще бъдат между 7 и 12 градуса, в София около 7. В планините облачността ще е променлива, а по Черноморието ще е предимно слънчево. Северозападна България се очертава да е много слънчево, с умерен до силен вятър. Само във Враца ще има променлива облачност и най-ниски дневни стойности около 5 градуса, докато в Монтана и Видин температурите ще надминат 10 градуса. Следващите дни ще бъде много ветровито. Такова ще бъде времето и в петъчния ден във Враца. Слънчево, с температури след обяд около 3 градуса, но силен вятър от северозапад. А сутринта в събота ще е облачно с вероятност за краткотраен и слаб снеговалеж. Още преди обяд обаче облачността ще започне да се разкъсва, но ще започне и усилване на вятъра, който след обяд ще бъде със силни пориви. Максималните стойности ще са около 4 градуса. В Монтана предимно слънчево ще е в петъчния ден с температури до 7-8 градуса. Умерен, временно силен ще е вятър от северозапад, който се очаква вечерта да стихне. В събота обаче отново се очаква да се усили и около и след обяд ще е със силни пориви. Ще се задържи слънчево с температури до 8 градуса. А във Видин слънце и температури около 9 градуса. Такова ще бъде времето там в петък, като вятърът от северозапад ще е слаб до умерен. В събота до обяд ще има значителна облачност, която бързо ще се разкъса до слънчево. Максималните стойности ще достигат до 10 градуса и ще духа слаб до умерен вятър. Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад продължава. Гледате ни наживо в ефира на RMTV, както и в Facebook страницата на медията. Правили се опит за подмяна на историческата ни памет? Това е въпросът, който ще коментираме с нашите събеседници тази сутрин. Историците Майя Антова и Красимир Богданов. Добро утро. Добро утро. Ако трябва с няколко изречения да започнем, как бихте отговорили на този въпрос? Първо към дамата, ако... Подхождайки професионално, ще кажа, че няма нищо ново под слънцето, защото ако се върнем назад във времето, дори не векове, дори хилядолетия, към историята се подхожда много внимателно и към историческата памет. Онова, което е записано, се съхранява. Онова, което не е записано, не се съхранява. Т.е. то не се е случило. И затова винаги много внимателно и отговорно са подхождали назад във времето първо владетелите, които са имали абсолютен монопол върху информацията за това какво да бъде записано и какво не. И това, което те искат да остане за поколенията, очевидно остават неща, които са им харесвали, които са свързани с победи и успехи. И обратно, онова, което е свързано с поражение, се правим, че то не е съществувало или се опитваме да минимизираме онова, което е записано или се съхранява. Господин Богданов. Аз бих използвал една тоталитарна максима. Тя гласи така: който владее настоящето, владее миналото, а който владее миналото, владее бъдещето. За съжаление, по отношение на историята, политиката винаги се отнасяла като със слугини и се опитвала да нагласи историческото минало така, че да бъде угодно на днешния ден. И ние го виждаме това безспорно в всеки един от периодите на съществуването на съвременната българска държава. Добре, на фона на казусите от последните години, като премахването на произведения от учебниците, скандала сега с Аз обичам българче, който всъщност по-късно разбрахме, че не е точно скандал, а е по-скоро измислица на една от електронните медии. Казусът с турското присъствие в учебниците, какво се случва според вас? Ами ние двамата с господин Богданов, той в момента, аз преди година и половина сме били учители много дълго време, аз още повече от него, така че мога да кажа съвсем категорично какво се случи с българските учебници. Подмяната в българските учебници започна много отдавна.
започна още в 90-те години, защото смея да кажа, че в 90-те години имахме чудесни учебници. Ако трябваше... Мога да го потвърдя. Абсолютно категорично. И ако трябва да кажем, че се подхождаше демократично, да, наистина, не само на книга имаше демокрация, поне по отношение на учебниците и на образованието, го имаше това и в образованието. Подмяната започна в края на 90-те години. След 2000-та година започна този процес да става още по-интензивен. Като, разбира се, се подхождаше внимателно, за да не прави впечатление. Най-напред бяха изваждани теми, които са свързани в общата история и в чийто контекст се разглеждаше българската. По-трудно се бръкна в учебниците по българска история, защото там правеше по-впечатление. И, за съжаление, това, което така първо извадиха, цели уроци, цели теми извадиха, беше свързано с национално-освободителното движение на българите в Македония и Тракия. Тогава последваха и това, което вие цитирате преди малко, за османско присъствие, владичество или робство. Това, че в Османската империя българите живеят като едни мирни поданици, които имат възможност да, така, да си съществуват много спокойно в продължение на векове. И ни изкарваха едни аргументи за това, че видите ли, през 19 век, през Възраждането, вече има едни заможни фамилии. Ако са живели зле, как са станали заможни? Сега, разбира се, извадено от контекста, мога да ви докажа хиляди тези, които може и да нямат нищо общо с действителността. Така че промяната започна отдавна. Започна още от 90-те години края. Господин Богданов, как се промени учебника по история през годините? Може да потвърда думите на госпожа Антова. Първите 10-15 години от демократичния преход в България вероятно беше едно време на обективност или на максимално възможна обективност по отношение на историческата наука. Нека да се върнем и по-назад във времето. Може би някои от нашите съвременници днес, които са носталгично настроени към времето при 10 ноември 1989 година, приемат обективната истина, казана чрез тогавашните исторически писания и учебници. Ако трябва да бъдем професионално отговорни и обективни, не може да твърдим, че в един тоталитарен режим може да има висока степен на обективност. Разбира се, преобладаваше идеологията, преобладаваха теми в онези години. Говориме на социалистическа България, които хиперболизираха партизанското движение, 9-септемврийския преврат, сега го наричаме, тогава се казваше революция, теми свързани с помощта на Съветския съюз и на Русия в времето преди образуването на СССР. Но през 90-те години имаше един плурализъм по отношение на историческите изследвания, се намери един баланс, който беше наистина премерен и беше много обективен. Пак казвам, според възможностите, все пак историята да бъде абсолютно обективна. След 2000-та година или малко по-късно минахме в другата крайност. Вероятно под влияние и на различни презокеански фундации, които така щедро финансират, а пък Министерството на образованието винаги било много гостоприемно за тези хора, започнаха да променят посоката въобще, която е зададена и да напасват според днешните ни политически ориентации, геополитически, учебниците по история. И наистина отпаднаха такива важни теми, които винаги са формирали националното самочувствие и самосъзнание на българина. Например, отпаднаха въобще темите първоначално в кандидат-студентските изпити за Първата световна война, да рече. Това е един фундаментален и основно полагащ въпрос за нашия днешен ден, в зависимост от това крушение, което сме претърпяли преди малко повече от 100 години. В този смисъл се опитаха да омекотят режима от края на 14 до 1878 година, който продължава и след това, както каза госпожа Антова, освободително движение в Македония и Тракия за освобождение и обединение на българския народ абсолютно беше маргинализирано и изтеглено като познание. Ясно ви е защо се прави това. Първо, за да угодим на нашите днешни партньори и второ, да премахнем тези според тях конфликтни точки, които биха попречили на добрите отношения на Балканите, добросъседството или пък съобразно днешната геополитическа ситуация. Но според мен това е една огромна грешка и тя е присъща на народите или на хората, които изпитват национални комплекси, и ние трябва да се върнем към историята и да я разглеждаме такава, каквато е била, а не такава, каквато на някому се иска да бъде.
Тоест, ние сме склонни да променим историята си, за да се угодим на някого, така ли? Може би... Да, не е ново това. Аз за това започнах. Не е ново, не е само в България. Общо взето, такива процеси могат да бъдат видяни и на други места. Друг е въпросът това, което казва господин Богданов, че народи, които имат определени комплекси, могат да засилват такива процеси или обратно да се опитват да ги елиминират. Аз бих добавила друго. Ако образователната система не се справя, и за това започнахме и от учебниците, в продължение на години си мисля, че учителското съсловие, поне в хуманитаристиката, се опитваше да компенсира малко това. Аз мога да кажа в личен план, имаше един период, в който вече учебника за мен не беше водещ, съжалявам за Министерството и за институциите, за да мога поне малко от малко да омекотя това, което се случваше. Но разбира се, това е субективно. Не можем да очакваме, че всички ще се опитат да го направят, или че ще могат да го направят, или че ще искат да го направят. И за това си мисля, че ще се отваря, и вече го виждаме, това е една друга ниша. Тоест, когато говорим за патриотично възпитание, когато говорим за национални ценности, вече няма да бъде през училището, ще бъде вероятно чрез други канали, които вече работят. И стигаме до въпроса, историческите факти в контекста на съвремието разделят ли ни или ни обединяват? Аз казах преди няколко минути, че определено това е въпрос на национален комплекс. И ще дам само съвсем простичък пример, свързан с вчерашните събития, 80 години от бомбардировката на англо-американските военновъздушни сили над България по време на Втората световна война. През 2014 година беше създаден мемориала на жертвите и тогава аз имах честа да участвам в инициативния комитет и да го подпомагам. Взехме решение да се изгради един общ мемориал на загиналите от бомбардировката във времето, когато България е съюзник на Тристранния пакт, т.е. тя е на страната на Германия. И същевременно на жертвите от втората фаза на войната, тези, които са загинали като част от антихитлеристката коалиция по фронтовете на Югославия и Унгария. Ето ви една идея за обединяване на историята. В крайна сметка ние трябва да изхождаме от нашата българска гледна точка. Това са наши съграждани, наши деди, които са загинали по това време и ние трябва да уважаваме тяхната жертва, а в случая с бомбардировката и невинна жертва, независимо на коя страна на историята са били, както често обичат да се изразяват историците, дали на правилната или на грешната. Госпожо Антова. Бихме могли да преодоляваме разделението, когато четем повече. Затова, защото дори поколението, което отдавна е преминало ученическа възраст, има възможност да се информира. Свидетелствам на това, че разделението е свързано и то така с разгарянето на едни много сериозни страсти на базата на така подхвърлени реплики, отделни картинки или отделни личности, които така имат авторитет някакъв. При някои, нали, авторитета може и да е много спорен, но се явяват в публичното пространство, увличат след себе си една група хора и това да засили ефекта от разделението. Когато човек седне да чете, ще види, че много от процесите сме ги преживяли под някаква форма и тогава би могъл да бъде изключително обективен, изключително не, може би по-обективен по отношение на това, което чува, на това, което му поднасят като информация, да бъде доста по-критичен и тогава да не се подвежда. Тогава бихме могли наистина да търсиме онези така, ценности, които да ни обединяват, защото и това сме го преживяли. 19 век, когато българите навлизат в новата си история и се формира нацията, това са направили. Намерили са ценности, около които да се обединят, за да я има българската нация и тая нация да се пребори след това да има своя държава. Така че и това не е ново. Въпросът е да искаме да се информираме и да имаме желание да постигнем обединението, а и бих добавила и това, да се съпротивляваме на тези, които опитват да правят обратното, т.е. да ни разделят. Хибридната война в интернет, може би да питам първо медиите каква роля играят в тая работа, защото видяхме един случай с безсмъртното вазово стихотворение «Аз съм българче», което една медия публикува, че обложката на стихотсбирката е с мотиви на украинското знаме. После пък се оказа от издателство Хермес пратиха позиция, че това, още от 2006 година така се разпространява и всъщност какво се случва. През това време, само да ви зачита някои от коментарите,
изроди, какво им става на тези хора, продадоха държавата, детето можеше да е изобразено, например, в Народна Русия. Тоест, медиите може би до такава степен изостриха ситуацията, че ние се връзваме на всяко едно нещо, което видим. Можем ли да го наречем това хибридна война? На медиите, в крайна сметка, особено на частните медии, не обществените, това им е функцията. Те отдавна са загърбили ролята си на обективен информатор. Когато представиш нещо скандално, което ще донесе интерес и съответно реклама и печалба, за тях няма задръжки в този смисъл. Но тук пак да се върнем към думите, че политиката често използва, да не кажа ежедневно, историята и има много силна и груба намеса на политически формации, дори в нашия парламент, които към момента съществуват, по отношение на това да насаждат едно разделение, една омраза и страх едва ли не сред българското общество. И този случай, за който вие говорите, и събитията, свързани с паметника Шипка, да, съгласен съм, че посегателството над паметниците в България, какъвто е случая с паметника на Съветската армия, според мен, като историк, е нещо, което отнема една немалка част от епохи, времена, в които е сътворено и е ползван този модел за изкуство и дори може да бъде много полезно това запазване на тези паметници, дори от гледна точка на това да покажеш на децата, на учениците, какви са моделите на тоталитарното монументално изкуство, да рече. Но това няма нищо общо с други събития и обикновено, когато се извършва манипулация, тя не е директна, тъй като ако е прекалено груба, ще бъде лесно забележима. Казват се истини, полуистини и покрай тях се прокарват откровени лъжи. И тази определено хибридна война в електронните медии, най-вече и в интернет пространството, създава една грешна представа първо, създава омраза и разделение между хората и крайната цел на това е да се извлече някакъв политически дивиденд от това представяне на нещата. И е много лесно, тъй като де-факто в сегашната ситуация има основа за такива манипулации и много лесно може да кажеш, ето виждате, махнаха паметника Съветската армия, утре ще съборят и паметника на Шипка. Но тук е тънката граница и това, което госпожа Антова каза, хората да четат повече, да се информират повече, да вярват повече на историческата наука. Историята е сериозна наука и нека, поне що се касае до изследванията, да вярваме на историците, а да не вярваме на политиците, на сайтовете или на любители, които може би са прочели една историческа книга и решават да правят изследвания в тази посока. Аз бих добавила само, че и националните медии имат своята отговорност, защото от 2020 година ние сме свидетели на един социален феномен, поне в България. Националните телевизии отказаха една част от българското общество да гледа телевизия. И се оказа, че тези, които живеят с телевизора и в телевизора, са едната част от обществото, мислят по един начин, информират се по един начин, и тези, които живеят в социалните мрежи, живеят в друг паралелен свят. И ето ви още една възможност за това да няма нормална комуникация, да протича информация, която не винаги е проверена, не винаги е вярна и в същото време да формира и погрешни представи. Защото ако ние разчитаме само на единия източник, дали това са националните телевизии или социалните, ние започваме да си вярваме на това, което самите си говорим помежду си, без да имаме възможност наистина да сме обективни. Има ли място политиката в историята? Може би в финала? Те са свързани, няма как да няма място. Сега ние не говорим за математика или за физика, където се доказват по научен начин, чрез опити съответните процеси. Говорим за хора, които една част от тях са живи и са част от историята, други са по-далеч във времето, но те са дали някаква основа на днешната ситуация, положение, политическо или каквото и да го приемем културно в България. И не може да се прекрати този процес тотално, да не се ползва историята по някакъв начин, но ние трябва да търсим определено истината, трябва да търсим обединяващите неща в историята, но те не бива да бъдат за сметка на обективността и на това, което действително е било. Въпрос на трактовка е, разбира се, различните страни ще имат различно мнение по въпросите, едни ще представят
режима като най-високата точка на развитие дадения режим на, на България, пък други ще го представят като най-черните страници от нашата история, но това е нормално, нека да има дискусии, нека да има спорове, но те да не минават границата и да омалуважават това, което се случи. Аз дано да не прекаляваме с времето. Например, по отношение на граф Игнатиев имаше в София миналата седмица едни интересни събития и четох и аз писания по социалните мрежи, че това е най-мрачната фигура, която е навредила най-много на България. Сега никой не личност политическа или историческа не може да бъде съдена и оценявана само като положителна и само като отрицателна, но този човек, да речем, има немалки заслуги за това да имаме свободна България. И това, че в някакъв период от неговата работа като политика, пък държавите си имат и свой интерес, в крайна сметка те гледат интерес на тяхната държава, не на България толкова, не означава, че трябва да го омалуважаваме и да го определяме като абсолютно отрицателна фигура. Аз мисля, че политиците няма да спрат да употребяват историята, защото това е част от тяхната работа, както и да звучи това. Затова си мисля, че много сериозна е ролята на българската интелигенция. Защо насочваме вниманието към нея? Защото назад исторически в средите на българската интелигенция винаги е имало хора, които са били една камбана. И то много сериозна камбана. Затова хора, внимавайте какво се случва или не се доверявайте напълно. Така че се надявам и в днешния ден и в сегашното поколение интелектуалци да се намерят толкова смели хора, които да продължават да бъдат камбана. Благодаря ви за този разговор. Мисля, че бяхме доста полезни за хората, особено в ситуация, в която историята така се преплита по един странен начин в социалните мрежи. Благодаря ви още веднъж. Сега отиваме към парламента, където депутатите трябва да гласуват окончателно отнемането на председателството на комисията, която контролира спецслужбите, която беше оглавена миналата седмица от Възраждане. Да видим какво ще се случи там. Все пак в контекста не на това, че съм вносител, ме споменахте, господин Йорданов. Господин Божанов може да се почувства засегнат от това, което казахте, господин Йорданов. Заповядайте, господин Божанов. Сега аз разбирам, че вашата компетентност в софтуер е отрицателна и затова като видите думата електронно и винаги ви се привиждат някакви софтуери и така нататък, но в конкретния случай нов софтуер няма. Никакъв. Предвиждаме се използване на съществуваща система, съществуващи електронни подписи, които лекарите използват така или иначе, за да подават всеки месец своите отчети. Така че нищо ново не се предвижда и никаква ново умение не се предвижда за лекарите, а всъщност улеснение за тях, защото няма да трябва да се разхождат до областния град. Така че разбирам откъде идват тия ваши спекулации, но нека да са по същество. Няма никакъв аутсорсинг, господин Йорданов. Виждам, че сте научили нови думи. Чудесно е това. Заповядайте, господин Йорданов. Това е лично обяснение за похвала на господин Божанов, че аз благодарение на него почна да се образувам, научих думички като аутсорсинг, софтуер, кеп, кеш, Божанов кеш, Божанов с аутсорсинг кеш. Въобще почвам да навръзвам изречения благодарение на него, така че моята лична благодарност към Божидар Божанов, неговия миличек външен вид и парите, които пренасочва към софтуерните си компании. Господин Симичиев, заповядайте и нека върнем дебата към трите законопроекта. Благодаря ви, госпожо председател. Уважаеми колеги, здравеопазването е една от най-сложните системи, които имаме в нашето общество, където се преплитат ужасно много интереси.
нивото на сложност е такова, че дори хора, които работим вътре в системата, не винаги може да осъзнаем нейната сложност. В конкретният случай, това, което дискутираме днес, са важни малки компоненти от това да подредиме системата и тя да работи по-рационално, по-стабилно. И искам специално да благодаря на колегите от Комисията по здравеопазване, защото там се опитваме и успяваме да намериме добър баланс и така, да постигнем междупартиен консенсус, който да движи системата напред. За тези от вас, които са по-малко запознати, и липсата на желание за коментари показва, че голяма част от вас не разбират част от нещата, които дискутираме в момента. Аз ще се опитам с думи прости да ви кажа какви са тези законопроекти и трите законопроекта и как те ще повлияят върху функционирането на здравната система. Знаете, че имаме един голям платец в здравната система. Това е Националната здравноосигурителна каса. Тя финансира здравните услуги, както и медикаментите. За медикаментите, повечето от тях има много строги правила, по които те се ценообразуват и се заплащат, но има една част от тези медикаменти, които се ценообразуват на базата на исторически данни за тяхното потребление. Първите два законопроекта, тези на Костадин Ангелов и колеги, и на Васил Пандов и колеги, третират по различен начин, правят една различна формула за изчисляване на това, което касата трябва да плаща. В края на краищата тези формули целят постигане на баланс, така че системата хем да е устойчива, т.е. да имаме медикаменти, които да се предлагат, хем да не се изразходва ненужно много ресурс за тяхното придобиване, тъй като ситуацията в момента е не толкова добре контролирана, поради което значителни ресурси се така похабяват. А в нашето здравеопазване похабяването на ресурси е нещо, което не бива да се допуска. Резултатът от тези две формули може много лесно да се види, когато се получи анализа на как това би повлияло върху бъдещите разходи на Националната здравноосигурителна каса. И когато дойдем до второ четене тук, ще помоля който и да е от вас да стане и да попита формулите, които са направени и приети, защото ние предстои да приемеме комплекс от промени във всяка една от двата подхода, и на Костадин Ангелов, и на Васил Пандов, да попитате какъв е общият ефект върху бюджета на здравната каса от прилагането на тези формули. В момента двата законопроекта имат различен финансов ефект върху бюджета на касата. Окончателният е важно да бъде максимално справедлив, както за производителите, така и за доставчиците на медицински услуги, така и за гражданите, които си плащат и с тези пари купуваме здравни услуги. Така че при второ четене ще моля някой от вас да попита, защото това ще бъде ясно, тъй като то може лесно да се моделира, да видим какво е спестяването на базата на прилагането на тези формули в първите два законопроекта. В третият законопроект, това, което преди малко беше коментирано от Възраждане, проекта на Божо Божанов, е това, че всъщност част от проблемите в здравната ни система е, че някой може на хартия да подпише нещо и не е ясно кога това е направено. Дали това е направено днеска, вчера, преди седмица, или дори може да се подпише, дето се вика, в бъдеще време. С електронни подписи това не може да стане, тъй като електронният подпис поставя конкретна дата и час на подписването, т.е. не може да се антедатират договори. Освен това, по електронен път подписването на договорите не налагат колегите да губят време, за да ходят до районните здравноосигурителни каси, за да подпишат там физически договорите си. Нещо, което се случва в може би над 70% от случаите и в момента. Т.е. този законопроект просто регламентира 30% от каси, които не желаят да улеснат колегите да подписват договорите електронно, да бъдат задължени да го направят. Администрацията да бъде задължена да прави нещо, което улеснява доставчиците на медицински услуги. От тази гледна точка нито се въвежда нов софтуер,
нито се прави каквато и да е промяна на съществуващите процеси. Просто тези процеси се гарантира, че ще бъдат в интерес на тези, които доставят медицински услуги, защото един час, който е необходим, примерно за един колега да отиде до здравната каса, може да бъде използван за преглед на пациенти, а не за разкарване по административни причини. Поради която причина, аз лично съм удовлетворен от това, което е направено с този законопроект и ще го подкрепя. Надявам се и вие да разберете какво се опитваме да правиме, да има повече яснота, повече прозрачност в здравната система и тази система да работи в интерес на всички нас, което значи лекарите да използват повече време за лекуване вместо за административни процеси, а парите, които изразходва Националната здравноосигурителна каса, да са максимално добре фокусирани към това да можем да бъдем по-здрави и с по-устойчива и предвидима здравна система. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Симидчиев. Има ли реплики, колеги? Заповядайте, господин Георгиев. Благодаря, госпожо председател. Господин Симидчиев, вие много правилно казахте, намесени са много интереси в тази цялата схема по определяне на формулата за изчисление на лекарствата. Ма много интереси. И сега, за да угодите на едни или на други интереси, сега се чуете как да завъртите формулката. Няма нищо общо с това да бъде по-хубаво или по-добро. Напротив, да угодите на едни или други. И сега, тъй като и вътре в некоалицийката сте предложили две различни формули, и ми е много интересно как ще сглобите една от тия две различни формули. Това как ще го обясните, не мога да ви кажа. Ето тук искам, аз честно ви казвам, с интерес ще следя как ще сглобите две формули, т.е. една формула от тези две различни формули на изчисление на лекарствата. Много ми е интересно да го видя. Сега, за третия законопроект, на мен е, след провала на електронната рецепта, ми е много интересно какво ще се случи, ако въведете веднага в момента това електронно договаряне. Ами, когато няма хартиен носител, се видя какво се случва. Има дупки и моменти, в които не може да се поеме от електронната рецепта, същото и с договарянето ще стане. В един момент, няма да използвам термини, ами ковирухни системата, така да го кажа, какво ще правим тогава? Пак ще тичат докторите да подписват на ръка и на крак в здравната каса, нали? Пак ще се случи това. Ако нямате, значи, вижте, вие тръгвате отзад напред. В западния свят, когато се въвежда една система, се въвежда постепенно. Значи, въвеждате електронното, но не пипате старото. И виждате как работи. И когато всички, абсолютно всички вече работят по новия начин, тогава може да махнете стари. А вие правите точно обратното. Махате старото, което е доказано с неговите дефекти и недостатъци, но е доказано, че работи, махате го изцяло, слагате нещо ново, което не знаете какво ще се случи и става тотален провал. Ето това правите ви. И точно за това не можем да подкрепим такова нещо. Благодаря. Благодаря, господин Георгиев. Има ли втора реплика, колеги? Не виждам. Господин Симидчиев, заповядайте за дуплика. Други желаещи за изказвания има ли? Благодаря за репликата. Ще ви отговоря и за формулите, но първо ще направя дуплика на това, което вие наричате провал на електронната рецепта. Електронната рецепта беше въведена за първи път преди 2,5 години. Тя беше въведена тогава, започна да функционира в някакъв обем и опозицията срещу нея, защото тя изсветлява и подрежда здравната система в интерес на пациента, опозицията срещу нея от заинтересовани групи доведеха до това, че тя не можа да бъде реализирана до край. Сегашният опит е втори опит за въвеждане, 2,5 години след първият опит. Така че от тази гледна точка не може да се каже, че електронната рецепта е въведена бързо в България. Ако 2,5 години смятате бързо за един процес, това въобще не може да бъде наречено бързо. Да, проблеми имаше в първите 4-5 дни във въвеждането на новата електронна рецепта, но тя като цяло
има своите кусури, но по същия начин, както може да се бъгне системата на електронната рецепта, може да ви се счупи химикалката, може да свърши бензина в колата ви и да не може да отидете до някъде и съответно да не може да реализирате дадено действие. Електронизацията в случая касае изцяло работата на лекарите, като той я облекчава. В момента единствените, които са така заинтересовани това да не стане максимално бързо, са администрацията, районните здравни каси, а не лекарското съсловие, което подкрепя тази инициатива, тъй като тя функционира в над 70% от всички практики, които в момента функционират с договори с Националната здравноосигурителна каса. По отношение на формулите, за които стана въпрос и това, което казахте, не може да се разбереме чии интереси да защитаваме с тези формули. И едната, и другата формула на двата законопроекта намаляват разходите на касата. Тоест интереси ще бъдат засегнати в смисъл тези, които преди това безконтролно са взимани повече пари, ще ограничиме взимането на тези неразумно изразходвани средства. Въпросът е как да стане това. В формулата на професор Ангелов е предвидено да се прави това с нещо, което се нарича средно претеглени цени, което значи, че в нормалната търговска практика, колкото повече купуваме, толкова по-ниска е цената и съответно, ако претеглиме на база на обем, цените ще бъдат по-ниски. На теория не би трябвало да има разлика между теория и практика, но в България на практика има разлика. Оказва се, когато погледнем данните от НЗОК, че в някои случаи болници са купували по-големи обеми на по-високи цени. Тоест, ако използваме средно претеглени цени, това крие риск да не може да снижиме цените толкова, колкото би било възможно, ако използваме формула, която използва средно, а не средно претеглено. Това се прави на базата на моделиране какво би се случило от прилагането на тези формули. Ние сме моделирали какво се случва и прилагането и на едните формули, и на другите. Ефектът е различен, но и в двата случая е положителен ефект спрямо това, което е сегашното състояние. Тоест, този законопроект реално спестява пари на касата, независимо кой от двата варианта ще бъде приет, но има разлика в начина по който това се случва. И в единия случай се случва в по-голяма степен, в другия в по-малка степен. Затова казах в началото на моето изказване, при второ четене, попитайте какъв е общият ефект от формулата, до която ние общо сме постигнали, за да може да се види къде се е получил баланса между тези формули. Благодаря ви много. Благодаря ви, господин Симидчиев. Следващото изказване е на господин Ганев. Имате думата. Имаме два законопроекта. Единия на ПП, единия на ГЕРБ и трети, който не касае темите, които засягат предишните два, на ДБ. Сега, при предишното обсъждане на формулата, по които да се изчисляват закупуване и предоставяне на лекарства и цялото това нещо, което касае стотици милиони, да не кажа милиарди, имаше в залата същия дебат. ПП един законопроект, ГЕРБ втори, и имаше становище и решение на Здравна каса, което предложи трети вариант, най-консервативен и най-щадящ парите на обществото, които се изразходват. Лобитата на ГЕРБ и на ПП в зала се сблъскаха и беше нужно подкрепата на ГЕРБ на един от техните законопроекти, за да минат. Ние не подкрепихме нито единия от тях. Подкрепихме предложението на Здравната каса. Не, че е перфектно, не, че е най-хубаво. Подкрепихме го него, тъй като беше най-консервативно и беше според нас варианта, в който се спестяваше и имаше възможност да се спестят възможност за кражби на стотици милиони. И това нещо мина в крайна сметка в зала. ПП и ГЕРБ не се разбраха, техните формули, заложени в законопроектите, не им минаха. Мина това на Здравна каса. Това, като последствие, обаче беше
използвано от самообявилите се за демократи от ПП, да веят мантрата и да обикалят студията, ядосани, изнервени, че не са изпълнили поръчката на фирмите, които ги спонсорират и които в последствие продават лекарства, схемите, с които крадат те и отчитат на ПП. И това беше условието, което, да кажем, лицето Сабрутев да обикаля медиите десетки пъти и да обяснява, че Възраждане гласува промени, с които имало кражби за стотици милиони. Лицето Искрен Митев, повече известен с това, че си купува един декар в околностите на София за 100 лева, също да обикаля националните медии, той да обяснява същото. Възраждане подкрепиха ГЕРБ и мина законопроект, за да се крадат стотици милиони. Безобразни лъжци. Гнусни лъжци. И двамата. Това беше факт. И към днешна дата имаме такива законопроекти. Гласувани и ние подкрепихме здравната каса. Здравната каса. Сега, към днешна дата същото нещо имаме предложение на ПП, един законопроект с форма, с която да крадат по определен начин техните фирми да отчитат. Като контрапункт имаме предложение на ГЕРБ, които пък те искат техните директори на болници и фирми да крадат по друг начин. Ние този път, господа лъжци и мошенници, обикалящи медиите, няма да ви подкрепим нито едните, нито другите. И сега ще изпаднете в ситуация, в която вашите началници от ГЕРБ да решат кой да краде повече. И ще се наложи да не делите на едно. Защото ще зависите от Пеевски, началника ви, то, който ви определя порциона. И ще делите порциона с него. Да видим тогава как Сабрутев ще обикаля сутрин, обед и вечер националните медии. И когато го питат да коментира теми, свързани с дневния ред, той да се връща и да обяснява колко са лоши Възраждане и как са гласували промени за изчисляването на лекарствата. На комисия да стигнем до там, че заместник министър да му обясни как са точно гласувани лекарствата, когато го попитах, и той на другия ден да отиде и да излъже най-нагло. И за да може пък другия неадекватник с купил си 100 за 100 лева един декар земя в София и той по същия начин лаишки да повтаря мантрата му, спусната от най-отици, например, или който му е там пиара. Това сте вие, неможачи, и точно заради това ние вашите баки и този път няма да ги оправяме. Точно заради това ще станете, ще отидете с джезвето, с кафенце при началника си Певски, ще му седнете в скута и той да ви реши проблема. Дали ПП да подкрепи, дали ГЕРБ. В крайна сметка той ви определя какво да правите. Желаещи за реплики има ли? Не виждам. Други изказвания? Също не виждам. Колеги, прекратявам разискванията. Ще преминем към гласуване. Първо гласуване. Първо ще... Господин Ганев, много ви моля. Господин Ганев, ако обичате такива разговори извън зала. Колеги, преминаваме към гласуване на законопроект за изменение и допълнение на Закона за здравното осигуряване с номер 49-354-01-96, внесен от Васил Христов Пандов и група народни представители на 14 септември 2023 година. Режим на гласуване, моля. Моля, обявете резултата. Гласували 178 народни представители, за 120, против 13, въздържали се 45. Предложението е прието. Преминаваме към гласуване
на законопроект за изменение и допълнение на Закона за здравното осигуряване с номер 49-354-01-100, внесен от Костадин Ангелов и група народни представители на 19 септември 2023 година. Режим на гласуване. Резултата. Гласували 185 народни представители, за 127, против 5, въздържали се 53. Предложението е прието. Преминаваме към гласуване на законопроект за допълнение на Закона за здравното осигуряване с номер 49-354-01-122, внесен от Божидар Божанов и група народни представители на 17 ноември 2023 година. Режим на гласуване, колеги. Моля, обявете резултата. Гласували 182 народни представители, за 125, против 44, 13 въздържали се. Предложението е прието. Различен вот. И така, депутатите до този момент приеха вчерашната гласувана промяна в правната комисия, която председател не се избира на ротационен принцип. Знаете, миналата седмица по принципа на ротацията комисията за контрол на спецслужбите беше оглавена от Възраждане, което според управляващите не било редно, тъй като партията била проруска. Освен това, току-що беше гласувана и промяна в Закона за здравното осигуряване. Следим заседанието и в новините. Аз ви желая хубав ден. Ще се видим отново утре в 8. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. На живо!